Фактите са си факти. Компания APL е най-силният играч на пазара. Компания APL изпъква сред останалите в мрежовата индустрия. Компания APL има нещо повече от просто лидерски позиции в световните рейтинги. Здравейте, приятели! Казвам се Сергей Коликов и съм президент и основател на компания APL. От това видео ще разберете с какво сме толкова уникални, кое прави нашият бизнес различен, защо изпъкваме сред хиляди други компании в индустрията на мрежовия маркетинг и най-вече защо бизнесът с APL Go е нещо повече от бизнес. Самият аз съм мрежовик с голям опит. Във вените ми тече страст и любов към мрежовия маркетинг. Аз наистина обичам искрено тази индустрия и смятам, че това е най-добрата възможност за хора, които не разполагат с голям капитал, нямат връзки и професионално образование, за да могат да изградят свой собствен, голям, международен бизнес. Това също така е прекрасна възможност да увеличите капитала си и след усърдна работа да си осигурите пасивен доход. Защо APL е най-добрият вариант да се реализирате и да постигнете целите си? Защото пъзелът в APL се подрежда идеално и създава златният граал в индустрията на мрежовия маркетинг. Екипът, продуктът, системата, събитията. Когато пъзелът се подрежда идеално. Екипът. Ръководството на компанията е перфектен екип от опитни предприемачи и управленци, които работят дълги години в мрежовия маркетинг и знаят какво е нужно, за да изведат компанията към успеха. Всеки от ръководителите в отделните държави или поделения е професионалист с дългогодишен опит. Те се грижат мрежата да генерира печалби и стремят се винаги да са на върха в иновациите, като внедряват нови идеи и реализират ексклузивни проекти. APL се оглавява от семейната двойка Сергей и Олга Коликови. Многодетни родители и щастливи семейни партньори, които налагат семейните ценности в компанията, организират необикновенно трепетни събития за семейните двойки, предоставят специални условия за сключване на семейни договори и са чудесен пример за всички партньори и служители. Сергей Коликов, президент и основател на компания APL, автор на собствена бърза методика за постигане на успех, благодарение на която хиляди хора по целия свят променят живота си към по-добро. Той има висше образование в сферата на управлението, икономиката и политиката. Завършил е магистратура и аспирантура, има магистърска степен по бизнес администрация, MBA. Носител е на над 40 църковни и обществени награди. Олга Коликова, креативен директор на компания APL, автор на козметичния бранд Beauty, главен редактор на списание APL Planet, главен режисьор на всички събития на компанията. Тя е с 3 висши образования: икономика и управление на предприятия, реклама и връзки с обществеността, организация на събития. Има магистърска степен по бизнес администрация, MBA, магистър в сферата на PR. APL е много повече от просто бизнес. Това е нашето голямо семейство. Сложно е да се обясни, но пък всеки, който стане част от нашия бизнес, може да го усети. Нашите партньори са абсолютно необикновени хора. Те са добри, топли и много весели. Те обичат живота и го живеят така, че са за пример на новите хора. Аз усещам всяка фибра от тялото си, как променяме живота на хората, качеството на живота им. И това е невероятно. Възможности. Финансова независимост. Сътрудничеството с компанията позволява на партньорите бързо да поемат по правилния курс и да постигнат финансова стабилност. Те имат много възможности да правят бизнес, да работят с структурите, да получават десетки възнаграждения, много от които се изплащат всяка седмица. Компания APL 2 поредни пъти заема първо място в рейтинга за най-добър компенсационен план – Top Direct Selling Compensation Plan. Това е резултат, който показва нагледно, че в APL партньорите печелят неприлично много. За пример, размерът на комисионните плащания в MLM индустрията през 2020 година е 35,24%. Комисионните плащания в компания APL Go 63% и 74% от тях са плащания за клиенти. Този процент показва, че за едни и същи действия в различните компании партньорите получават различно възнаграждение. И в APL то е 2 пъти по-високо от средното в тази индустрия. Най-интересното е, че още от основаването си през 2011 година компанията не е сменяла нито веднъж маркетинга си и той остава стабилно щедър. Лидерите на APL имат недвижими имоти в различни държави, карат разкошни коли, могат да си позволят разкошни почивки за себе си и за семействата си. Нямам думи, просто нямам думи. Страхотно е да си богат. Дъщеря ми в момента живее в Австралия, а аз си помогнах да си купи къща.
813 квадратни метра. Голяма и красива, с басейн. Не само не си отказвам малки и приятни неща, но мога да си позволя да си купя имота, за който съм мечтала. Немаловажна роля за свободата, която получават партньорите на APL, играе възможността да са в перфектно здраве. Продуктът е важен пъзел, без който идеалната картина на вашия бизнес няма как да пасне. Компанията предлага широк асортимент от уникални продукти за здраве и дълголетие, както и за поддържане на красотата и грижа за кожата. Цялата продукция, произвеждана от компанията, е уникална и ефективна. Разработките й се наблюдават от най-добрите световни умове. Акумолитца е абсолютно уникален продукт, новаторска идея, каквато не е имало и не може да има друга такава на пазара, защото технологията на производство е интелектуална собственост на компанията. Нашата серия дръжета е не само вкусна и удобна за използване, но е полезна и дава на практика моментален ефект. Иновацията на технологията се изразява в това, че ние се научихме да акумулираме силата на растенията и билките и включихме във формулата екстракти от плодове и зеленчуци. Само си представете цялата сила и мощ на природата, концентрирана в едно дръже. В нашата серия има 17 вида продукти, които могат да са просто незаменими в различните жизнени ситуации. Например, GRW е коктейл от съставки с антиоксидантно действие. Дръжетата помагат за укрепване на имунитета, подпомагат бързото възстановяване на силите и ускоряват оздравяването. HPY е продукт, създаден за поддържане на емоционалното здраве, намалява нивото на ежедневния стрес, помага на човека да се концентрира и живее осъзнато. AIR подпомага дишането с пълни гърди. Той подкрепя цялостно дихателната система, подпомага укрепването на общия имунитет и защитата от вируси и бактерии. Подробности за всеки продукт на компанията можете да научите на нашия сайт. Цялата гама дръжета от серия Акумолит СА се произвежда в собствения завод на компанията в столицата на Молдова, град Кишинев. На площ от 4500 квадратни метра са разположени административните помещения, производствените линии, лабораториите за проверка и доработка на качеството, специализираната лаборатория за Акумолит СА, кабинетите на технолозите, служителите обслужващи апаратурата и много други помещения, присъщи за всяка голяма фабрика. Заводът извършва целият цикъл на производство на акумулираните дръжета, като се започне от създаването на рецептурите с определени свойства и се завърши с опаковката и изпращането до офисите в различните държави. Цялата апаратура и оборудване за създаване и производство на нашата продукция имат сертификати за съответствие на световните стандарти, а служителите, които работят с тях, са преминали през пълноценно обучение и са сертифицирани като специалисти в хранителното производство. Заслужава си и да уточним допълнително, че и самият завод има всички сертификати необходими за износ на продуктите на APL в чужбина, което е гаранция за качеството на продукцията. Beauty е ексклузивна серия козметика. Автор на бранда е Олга Куликова. Тя създава серията по време на бременността си. За нея е било важно от една страна козметиката да съдържа максимално количество природни натурални съставки за нежна грижа за кожата и наред с това да е ефективна и подходяща за всички нужди на кожата. Така се ражда серията Beauty. Серията е уникална с това, че е подходяща за всички типове кожа и отдава вложените в козметиката уникални натурални активи в необходимото количество и точно според потребностите на кожата. В Beauty се използват само безопасни химични формули и природни съставки. Дизайнът на Beauty влюбва и вдъхновява. Всяка жена ще изпита истинско удоволствие от визуалния и тактилен контакт за дизайнерската опаковка. Козметиката на Beauty съответства на най-строгите изисквания, има сертификати ISO и FDA и също така съответства на стандартите на EAC. Това означава, че абсолютно всеки Beauty актив в серията преминава определени изпитания, след което се издава заключение. Днес това е много повече от козметика. Beauty е стил на живот, чиято същност се изразява в грижливото отношение към самите себе си и към заобикалящия ни свят. Партньорите възприеха с ентусиазъм философията на бранда и обожават да носят аксесуари на Beauty, стилизират цели събития с цвета на любимия козметичен бранд. Компанията има също така серия продукти All Time за здравословно и вкусно хапване. Каши, кисели, чайове, барчета мюсли, кафе и серия за грижа за зъбите Fresh. Продуктите APL спомагат всички да постигат изключителни резултати без оглед на пол, възраст или здравословно състояние и с лекота да градят мащабен бизнес. Много сме доволни, че компанията APL ни предлага иновационни продукти. Те са уникални, в света няма други като тях, а ние сме върха. Компанията предлага най-добрите продукти и всички видове карамелени дръжета Акумолит, които извеждат здравето ни на ново ниво. Системата за обучение Go
VIP Leader Master е уникален интелектуален продукт, ексклузивно създаден от компания APL. Тази система е призвана да съпровожда всеки партньор по пътя на развитието му в компанията, от току-що постъпил нов човек до експерт. За да правите кариера в APL, нямате нужда от опит в мрежовия маркетинг. Аз нямах никакъв опит в изграждането на структура в мрежовия маркетинг. Нищо не знаех за това, но за малко повече от 5 години, благодарение на стриктното следване на системата, аз вече съм амбасадор и в моята структура има почти 30 000 човека от различни държави в Европа, Азия и Америка. Аз искрено обичам този бизнес и ми се наложи да се уча от нулата в маркетинга, да усвоявам системата, модулите и да, мога да кажа, че с APL това е по-лесно отколкото изглежда. Благодарение на наставничеството на президента на компанията, Сергей Куликов, резултатите, които постигнах. Наши служби за поддръжка са на ваше разположение всеки ден и вие можете да получите отговор на всеки зададен от вас въпрос. В APL функционират официални интернет ресурси, които за броени минути споделят новините с партньорите от всички държави по света. А ето го и последният елемент от уникалния пъзел, който прави APL не просто уникална компания, но и единствена по рода си – събития и пътешествия. За събитията на компания APL се носят легенди. Това е нещото, което се запазва в паметта на партньорите за дълги години. Сега ще ви запознаем с основните събития на компанията и вие сами ще разберете. Януари. Golden People APL. Рожден ден на президента и основател на APL Сергей Куликов. На празненството присъства само избран кръг участници. Golden People винаги е разкош, стил и ярки впечатления. Най-добрите хотели, изискана кухня, понякога екзотика и колорит, но най-вече лично общуване с семейството на президента. Вижте географията на Golden People. 2014 година. Шри-Ланка и Малдивите. 2015 година. Дубай. Луксозният хотел Армани. 2016 година. Пътуване с частен самолет и почивка в най-скъпия хотел на Сочи. 2017 година. Пиршество в истински замък в Прага. 2018 година. Магична вечер в най-кинематографичния хотел на Лас Вегас Беладжио. 2019 година. Партньорите на APL разгадават загадките на остров Бали. 2021 година. Африка и невероятно сафари. Краят на пролетта, началото на лятото. Време за обучение в APL. APL Seasons е голям обучаващ семинар за партньорите на компанията, на който се канят най-добрите спикери в света и в мрежовата индустрия. Традиционно това събитие се провежда в Турция. Това е идеалният баланс между почивка и обучение. Това е възможност да се учите от най-добрите и да излетите нагоре по кариерната стълба. През лятото се провежда най-нестандартното събитие в мрежовата индустрия – Лятната академия. Провежда се на необитаем остров. То е призвано да кали характерите на лидерите, да им помогне да преборят страховете си, да преодолеят всички прегради по пътя им. Няколкото дни сложни изпитания на острова правят от лидерите на APL супер лидери. Рожденият ден на компанията APL Planet е кулминацията на годината за всички партньори. През този ден пространството се взривява от броя на звездите, от емоциите и подаръците. За да може този празник да остане задълго в паметта на всеки партньор, събитието се организира от най-големите ивент гиганти. Всеки APL Planet има своя философия. През 2021 партньорите се качиха на огромен космически кораб. Такъв беше техният триумф през 2020 година. Компанията показа, че напук пандемията за нея няма граници. През 2019 година президентът направи илюзионно шоу с невиждани мащаби. Можете да се потопите в атмосферата на всички наши годишнини и събития на сайта photoapl.com. Всяка година в чест на рождения ден на компанията партньорите заминават на круиз. Пътешествията на тези огромни лайнери носи друг вид наслада. Всеки път това са нови страни, нови впечатления и емоции. Куба, Бахамите, Мексико, Ямайка, Хаити, Сингапур, Малайзия, Доминикана, Европа, гръцките острови, с спирки в най-райските ъгълчета на планетата. Сред корабите, с които са плавали нашите пътешественици, бе и най-големият лайнер в света – Allure of the Seas. Освен това, компанията прави по време на круизите свои собствени събития за пътешествениците, за да може пътуванията да са наистина специални. Тематичните вечери са една от възможностите възрастни и сериозни хора да загърбят за известно време реалността и да се насладят на момента. За всяко наше събиране можете да намерите съответните видеа на официалния ни канал в YouTube APL Go.
Компания APL не само е най-добрата, но е единствена по рода си. За 11 години на пазара компанията постига впечатляващи резултати, присъствие в 75 държави, над 140 регионални центъра за обслужване, 25 официални представителства в целия свят, над 160 служители на 5 континента и над 350 000 души в дистрибуторската мрежа. APL е ярка, динамична компания, която стабилно заема едно от лидерските места на пазара на стоки за здравословен начин на живот и красота. APL е много повече от просто бизнес. APL е вашето ново международно семейство. Добре дошли!